Светомир Христов от Етрополе и доктор Станислав Стоянов, ветеринарен лекар с практика в Германия. Наскоро ви показахме фермата на Светомир от Етрополе. Млад, работлив, образован и успешен фермер. Започва от 80 овце, за да стигне до 460. Тази седмица обаче Цецо ни потърси с лоша новина. Син език в стадото му. Заболели, преминали и умрели вече са около 75% от стадото. Нещата са към приключване. Над 30% са умрели животни и няма никакво противодействие по въпроса. Кажи, кога разбра ти, че има такова заболяване в България? Дойде ли при теб някой да ти каже, да те предупреди, да ти каже какви превентивни мерки да предприемеш? Не. Когато се обади да каже, че има проблеми, поледуват животни с такива симптоми и ветеринара ми каза, ти не гледаш ли по телевизията, само за това говоря, не гледам телевизия, че работа, това да кажа. И там вече се разбра, че има заболяване, 10 дена по-късно дойдоха, взимаха кръв и за 40 дена дойдоха първите проби, че резултатите са положителни. А през това време животните ти умират? Да, за 45 дена цялата страна пълна. Това е доктор Станислав Стоянов, ветеринарен лекар. Единственият българин, собственик на практика в Германия. Срещаме се на летище София, за да го попитаме как Германия преди 6 години реши проблемите си с болестта син език по животните. Този въпрос ние го решихме по много бърз и прост начин. Аз просто за една нощ се случи така, че 2 крави умряха в моите стопанства, без някаква диагноза. И аз на сутринта веднага се обадих, ние имаме много добра здравна служба, ветеринарна, държавна. И колегите ми казаха, че така и така синия език е дошъл и при нас. Аз живея на 200 км от първото огнище в Ахен, където избухна. И ме препоръчаха съответно с кои препарати да се лекува. Това беше веднага направено, разбира се, постоянно всеки ден се обаждаха хората, но основното, което изигра една огромна роля в цялото това лечение беше, че в Германия се приложи много добре препарати срещу всички тези външни насекоми върху животните. Просто немското правителство издаде един закон, според който, или по едно решение, да го кажем, което той каза, че ако селянин не може да докаже, че е обработвал своите овце или говеда с тези препарати против външни паразити, което те трябва да го докажат с квитанция за закупено от ветеринарния лекар, те нямат право да получат никакво обезщетение. Вследствие на което всички селяни моментално това нещо се приложи. На момента аз продадох стотици литри от тези препарати и нещата много бързо бяха овладяни. При нас има някакси много добра взаимовръзка и работа между частно практикуващия ветеринарен лекар и ветеринарните служби. В момента, в който излезе този синия език, и веднага 2 дена след това получихме писмено съобщение, колеги, така и така, с какво трябва да се работи и препоръки какво да се направи. Това беше просто на 2 листа хартия написано всичко това нещо. Съответно, имахме и семинари, но това беше бързата реакция. Следствие на което веднага всеки лекар реагира по нужния начин. В Германия също се проточи въпроса с имунизациите. Те го направиха едва следващата година, това като закон, но при нас, благодарение на тази профилактика, която преди това казах, с тези препарати се получи един прекрасен ефект. Просто върху животните не кацаха никакви мухи, никакви колоиди или каквото и да било. Просто превентивната дейност беше на висота и следствие на което работата на ветеринарния лекар беше минимална. Имахме случаи, в моята практика аз имам 6000 говеда и над 2000 овце майки, загинаха около 20 овце и 12 говеда. Слави, ние с тебе се познаваме от години, затова си позволявам така да фамилиарно да се обърна. Вероятно си наясно с конфликта, който в момента съществува в България около този проблем с синия език. Разнобой между частно практикуващите ветеринарни лекари и държавните такива. Имаш ли представа от това, което се случва тук и как би го коментирал? Как ти изглежда на тебе така поглед отстрани и професионален едновременно? Аз съм в момента като чужденец в България, защото аз идвам и съм си идвал от 1 година. Тези неща съм ги следил в интернет. Просто ние имаме няколко такива ветеринарни форума, в които постоянно нещо се пише. Моето мнение по въпроса е, че трябва да има някакси една добра идея, една добра взаимовръзка, взаимопомощ между отделните организации. Това, което на мен в момента ми се струва, че е най-големия проблем в България, това е липсата на истинска лаборатория. Това е най-големия проблем, който аз го
в Германия тогава, когато излязоха когато болестта синия език дойде, лабораторните изследвания се правиха в продължение на около 5 до 6 дни и моментално аз имах кръвен анализ, болно ли е животното, да или не. В момента изследванията са за 3 дена. Това, което забелязваме, че в България липсват страшно много медикаменти, които не знам по каква причина, кой е виновен те да не се внасят, които са много важни за лечението на животните. Един от тези медикаменти е също този, който се прилага върху заполиване по гърбовете на кравите, който ние го използваме. Овцете, вероятно. Да, овцете особено, да, който се прилага масово в чужбина, а този препарат в България го няма. Аз това го чух от десетки колеги, които в момента постоянно са в интернет пространството. Аз никога не съм работил тук и не съм запознат с тази, как е точно това разделение между БАБ и Ветеринарния съюз, но мога да ви кажа примерно как е в Германия. В Германия ние имаме ветеринарен съюз, на който аз също съм член. Там членуват абсолютно всички ветеринарни лекари, задължително. И ние получаваме всеки месец списания с най-големите новости, които излизат в света, с абсолютно всички новини. И имаме отделно браншови организации. Аз съм член на най-голямата, но всички тези хора ние работим заедно и нямаме никакви такива големи проблеми. В случай, че излезе някакъв проблем, просто си обръщаш към следващата инстанция и хората веднага идват и ти помагат.